Това се случи, когато бях на 18, а сега съм на 22. Живея в Сан Антонио, Тексас. Беше последната ми година в гимназията и точно тогава COVID започна да се разпространява, така че всичко започна да се затваря, включително и училището ми. Въпреки че всички трябваше да си останат вкъщи под карантина, моята група приятели и аз излизахме повече от всякога. Нямаше много какво да се прави, тъй като всички несъществени фирми бяха затворени. Но аз обожавам да изследвам градски или уж обитавани места и все още го правя. Не се плаша лесно. Имах няколко срещи с бездомни хора, култове и дори веднъж ми насочиха оръжие, но нищо не беше толкова странно и ужасяващо като това, което преживях по време на тази експедиция. По това време започнах да разговарям с момиче от моя клас на име Клариса. Ако не беше тя, която потвърди моята история за случилото се унази нощ, съмнявам се, че приятелите ми щяха да ми повярват. Тепърва започвахме да се срещаме, но някак успях да я убедя да изследваме природен парк в 3 сутринта тук в Сан Антонио. Паркът се казва Апшнабъл. През деня е сравнително красива и безопасна, но през нощта може да е опасно, като полицията обикновено затваря входовете след тъмно. През 2016 година млада жена на име Лорен Бъмп беше жестоко убита там, а през 2021 година момче, което изследваше гората, беше застреляно. Клариса и аз пристигнахме в парка около 3 сутринта. Атмосферата беше невероятно зловеща и много тъмна. Короните на дърветата блокират много от лунната светлина. Не обичам да използвам фенерче, защото очите ми не могат да се адаптират към тъмнината и наистина можеш да видиш само това, което е осветено. Освен това не исках никой да вижда светлината ми отдалеко, затова предпочитам да я оставя изключена, докато изследвам. Вероятно ходихме около 1:5-2:0 минути по главната пътека. Не планирахме да останем дълго, тъй като беше малко страшно и необичайно тихо унази нощ. Знаех една пътека извън маршрута, която води обратно до мястото, където беше паркиран камионът ми. Предложих да минем по тази пътека, като направим бринка вместо да вървим същия път назад. Тя се съгласи и тръгнахме по страничната пътека. Вероятно вървяхме само 2 минути по страничната пътека, когато изведнъж, от нищото, започна да звучи флейта. Клариса и аз се спряхме моментално, гледайки се един друг, просто слушайки. Който и да беше, свиреше много умело, изпълнявайки нещо като музикално произведение. Обаче нямаше време да се оцени дали звучи добре. Беше адски страшно. Както споменах преди, не се плаша лесно, но 15 секунди след солото на флейтата, Клариса започна да трепери от страх и почти заплака. Аз бях малко в замисъл, но когато Клариса започна да се моли Бог да я спаси и да й кратко прости греховете, разбрах сериозността на ситуацията. За да е ясно, беше изключително трудно да определим откъде идва звукът на флейтата. Изглеждаше, че идва от посоката на предишната главна пътека, която се движеше успоредно на мястото, където бяхме ние, с около 30 до 50 метра гора между нас, но звукът ставаше по-силен и по-близък, почти сякаш беше точно над нас. Клариса беше толкова уплашена, че не можеше да се съсредоточи, затова разбрах, че трябва да действам и да се измъкнем оттам. Това може да звучи наивно, но и кратко казах: не се притеснявай, няма да позволя това да ти се случи, и предложих да тичаме по страничната пътека, за да избягаме, затова го направихме. Започнахме да бягаме. Мисля, че флейтата спря да свири, но беше трудно да се забележи, защото бях по-скоро фокусиран върху това да се измъкнем оттам. Бяхме пробягали може би 10 метра, когато изведнъж чухме шумоленето на храсти и пукането на клонки, преди нещо голямо да прекоси пътеката точно пред нас. Сега, може би беше елен или някакво по-голямо животно, но беше странно, защото почти можеше да усетиш размера на това, което беше пред нас. Не съм сигурен дали беше от вятъра или какво. Единственото е, че никога не видях силует или форма на нищо пред нас. Другия странен детайл е, че не чух как се приближава или как се отдалечава, а само звука точно когато беше пред нас. Веднага след като го усетихме и усетихме какво беше, което прекоси пътеката пред нас,
Естествено се върнахме и започнахме да бягаме обратно в противоположната посока на първоначално чутата флейта. И тогава, сякаш някой, който свиреше, ни чакаше да се върнем. Флейтата започна да свири отново, този път силно и ясно. Почти изглеждаше, че беше част от някаква ирландска музика или нещо подобно, но каденцата го имаше. Все пак беше невъзможно да се установи откъде идва звукът. Сега ни обкръжаваше. Инстинктите ми за борба или бягство се включиха, защото бяхме затворени. Имахме две опции – да се върнем по страничната пътека, където чухме този страшен шум пред нас, или да се върнем по главната пътека, където беше флейтата и нейният мистериозен изпълнител. Страничната пътека беше определено пострашна, защото беше потъмна и заобиколена от погъста гора, и поне главната пътека беше бетонна. Така че казах на Клариса, все още трепереща от страх: нека побързаме по главната пътека обратно към камиона. Забързахме се обратно. Адреналинът все още беше висок, затова превърнахме 2-0-минутната разходка в 7-8-минутно тичане. По време на обратното прибиране, звукът на флейтата вероятно беше спрял. По време на бягането забелязахме случайна преносима тоалетна и се ужасавах, защото какво ако някой е от другата страна или се крие вътре. Изглеждаше, че беше разположена малко паралелно на мястото, където бяхме преди. За щастие, не видях никого или следи от някой там. Всъщност, камионът ми беше единственият превозен средство в района близо до главния вход на горите. Стигнахме до камиона и бързо напуснахме оттам. На следващия ден разказах на всичките си приятели за това и потърсих в интернет дали някой още е преживял нещо подобно. Хората твърдят, че срещат духове, култове, животни, издаващи плашещи звуци, но сладък и ритмичен соло на флейта. Не можах да намеря нищо по този въпрос, или може би просто не съм търсил достатъчно. Опитах се да обмисля всички възможности. Има някои къщи, които в крайна сметка водят до квартал на далечния ръб на горите, но тези къщи са на поне няколко километра разстояние и бяхме доста навътре в гората, така че няма начин звукът да се е разнесъл толкова далеч. Защото ти казвам, че флейтата беше толкова ясна като ден, а беше 3 сутринта. Разбира се, никога не открих кой свири на флейтата или какво точно ни подмина. Наистина изпитах тръпки, докато пишех тази история. Колкото повече мисля за това, толкова повече изглежда, че е нещо паранормално, отколкото просто нещо страшно на физическо ниво. Не знам дали беше човек, дух, култ или какво. Наистина се надявам, че някой би могъл да има разумно обяснение. Във всеки случай, никога всъщност не се върнах в тези гори през нощта. Все още изследвам много страховити места, но никога не се сблъсках с нещо подобно отново. Казвам се Джеймс, на 20 години съм. Работя в средно голяма болница в северозападна Алабама като фармацевт. Моят смяна започва рано, от 18 часа до 4 часа. Също така отговарям за зареждането на операционните зали. Работя 7 дни подред и след това имам 7 дни почивка. Работните 7 дни са изтощителни, но 7-те дни почивка са страхотни. Работя от четвъртък до сряда и на моята 6-та нощ от работа, във вторник, си тръгнах малко порано, за да отида да бъда с жена ми в къщата на нейната Леля, около 30 минути от нашата къща. Тя се грижеше за братовчедите си, докато Леля и Кратко и Чичо и Кратко бяха на пътешествие. Къщата нямаше завеси, така че се чувстваше неудобно през няколкото нощи, в които беше там. Не отидох с нея първоначално, защото беше по време на моята работна седмица и тя ми каза, че няма смисъл да пристигам около 5 сутринта и да заспивам, когато слънцето започва да изгрява. Но в последната нощ от престоя и Кратко, когато се грижеше за братовчедите си, беше изключително тревожна. Затова казах, че ще дойда, за да и Кратко правя компания. Тя е упорита, но ми благодари и се почувства много по-добре, когато пристигна. Работата на нощни смени през последните 2 години наистина ме е засегнала психически и мисля, че започнах да развивам лека безсъние. Просто не можех да заска, след като пристигнах в къщата на Лелята на жена ми. Това не е необичайно за мен, но никога не бях стоял буден повече от 28 часа. Дори и да исках,
Не можех да спя, защото имахме много натоварен ден пред нас. Трябваше да запознаем нейните малки братовчеди в училище. Един приятел организираше парти за разкриване на пола. Трябваше да пазаруваме, защото бяхме без провизии вкъщи, тъй като тя беше навън през последните 3 дни. И трябваше да съм на работа в 18 часа. Накрая подремнах в колата за по-малко от 10 минути. Наистина усещах вълнение да надмогнат мен, но в крайна сметка взе огромна енергийна напитка и още една енергийна напитка. Когато пристигнах на работа, помолих жена си да ме закара и да ме прибере от работа, тъй като моите спирачки изискаха смяна и не карах моя кола. А също така не бяхме сигурни дали мога да карам нейната кола след повече от 24 часа без сън. Сега беше сряда вечер и бях буден от около 14 часа във вторник. Смяната ми започна добре. Ако можех да ангажирам себе си, това чувство на умора не би ме заляло. Поставих си наушниците и слушах музика, докато организирах лекарства в операционните зали. Беше средноседмична нощ, поради което все още имаше няколко късни операции приключващи, а почистващата бригада почистваше част от използваните операционни зали. Не е необичайно хирургичният персонал да влиза в стаята, в която съм, за да вземе нещо, което стаята, която използват, може да е свършила, така че обикновено се усмихвам, а те ме отвръщат с усмивка. Бях в собствения си свят, организирайки лекарствения автомата с лекарствата и слушайки музика, когато чух как вратата зад мен се отвори. Чух този характерен висок писък, когато вратата има нужда от мазнина на пантите, последван от силния звук, който издават тези тежки дървени врати, когато се затворят, така че обърнах се, за да видя кой беше, както винаги правя, освен че нямаше никой там. Отначало не се притесних много за това. Може би някой отвори вратата и виждайки, че съм там, реши да тръгне към друга стая. Така че продължих. Докато бутам количката към следващата стая, светлината беше изключена. Отворих вратата и се заклевам, че видях някой клекнал до лекарствения автомата, бърникайки в контейнера за остри отпадъци. Ако не знаеш какво е това, то е контейнер, в който изхвърляш игли и флакони след употребата им, вместо просто да ги изхвърляш в обикновените боклуци. Хванаха някого да го прави преди в търсене на морфин и беше уволнен. Запалих светлината, защото щях да попитам какво правят, но когато светлините се включиха, никого нямаше. Добре, в този момент започнах да се плаша малко. Не знаех кога започваш да имаш халюцинации след липса на сън повече от 24 часа, така че просто си казах, че вероятно виждам неща. Просто трябваше да се успокоя. Приключих с организирането на лекарствата в операционните зали без допълнителни инциденти и се върнах в аптеката. В 2 сутринта всяка нощ трябва да доставяме определени лекарства на медицинските станции. Ще използвам 5-тия етаж като пример за начина, по който са разположени етажите, но всеки етажен номер съответства на това на кой етаж се намират. В центъра на етажа има 3 асансьора. Ако излезеш наляво от асансьора, има страна 5100 и 5200, а ако завиеш надясно, има страна 5400 и 5500. Има 2 крила от всяка страна, така че има стаи за пациенти, номерирани от 5105 до 5115, а другото крило има стаи от 5201 до 5215. Всеки етаж е разположен по същия начин, така че всяко крило има 15 стаи от всяка страна. За краткост ще ги наричам 51, 52, 54 и 55. Напоследък страната 5455 претърпяваше ремонтни дейности. Затова нашият 3-ти етаж за контингентни случаи, беше мястото, където бяха временно пратени пациентите от 5455, докато се извършваше ремонта. Страна 5455 беше празна, тъй като в болницата нямаше много хора онзи вечер. Преминах етаж по етаж, доставяйки лекарства на медицинските станции, докато стигнах до 5-тия етаж. Отидох на страна 5152, доставих лекарствата и реших да проверя как върви ситуацията на страна 5455. Когато стигнах там, останах шокиран,
защото не имаше нито медицински сестри, нито пациенти, само дълги, празни коридори. Операционните зали по принцип са опустошени през повечето нощи, така че съм свикнал да се движа там без проблеми, но гледката на празни стаи за пациенти наистина ме уплаши. Вървях бавно по страна 55, когато чух шум, който наподобяваше трептение на болнично легло, идващо от стая 5512. Бързо разбрах какво причиняваше дразнението, когато погледнах вътре и видях един възрастен мъж, който трепереше яростно, сякаш имаше припадък, с кръв, струеща от очите, носа и устата му. Издаваше странен звук, почти като зомби в сериала «Живите мъртви». Мониторът мигаеше яростно, сякаш пациентът беше в криза. Сърцето ми започна да бие учестено на гледката и бързо се отдръпнах от вратата. Веднага се върнах, осъзнавайки, че този човек спешно се нуждаеше от медицинска помощ, но когато погледнах отново, никого нямаше. Леглото беше чисто и подредено, мониторът беше изключен и нямаше никакви знаци, че там имало някой поне от ден. В този момент бях сигурен, че имам халюцинации. Бързо се върнах към асансьорите и се спуснах до първия етаж, където е аптеката. Когато вратите на асансьора се отвориха, един възрастен мъж в охранителна риза и с пропуск на болницата влезе вътре. Той мина покрай мен и ме потупа по рамото. Беше същият мъж, който бях видял преди малко, с припадък и издаващ тези звуци. Усмихна се, докато вратите се затвориха и аз наблюдавах как номерата в асансьора качват нагоре до 5-я етаж. Не натиснах бутона, за да повикам асансьора обратно, но същият асансьор се спусна отново на първия етаж и нямаше никой вътре. Побягнах обратно към аптеката и седнах на стол, оставайки така в продължение на остатъка от смяната ми, докато жена ми дойде да ме вземе. Докато чаках, се опитах да проверя в Google кога започват да се появяват халюцинации след безсъние. Писаха, че между 30 и 48 часа, и аз бях на 38-я час без сън, така че имаше смисъл. Аптеката е разположена точно под страна 5455, така че когато влизам, мога да погледна през прозореца. Когато излязох към колата на жена ми, отново погледнах прозореца на 5-я етаж и видях същия възрастен мъж, гледащ ме през стъклото. Изпитах тръпки, когато влязох в колата на съпругата си, без да и кратко разкажа за това, което видях онзи вечер. Не съм сигурен защо точно той щеше да ми се яви в халюцинациите, защото никога преди това не съм го виждал и дори да бях. Това няма никакво значение в живота ми. Все още не съм сигурен дали това беше халюцинация или дали видяното онзи вечер беше наистина реално и ужасаващо преживяване. Наистина се чувстваше истинско. Заспах веднага след като се прибрах вкъщи и от тогава не съм виждал този мъж отново. Но това беше преди по-малко от 2 седмици. Живея с приятеля си в неговия дом. Това е скромен дом в добро съседство. Престъпността тук обикновено е ниска. Казвам, че е скромен дом, защото в сравнение с другите къщи в съседството, той е по-малък, но притежаването на по-малък дом в тази област все още е много желано, тъй като ни позволява да живеем в хубав град без да се нуждаем от къща за милиони долари. Това е едноетажна къща с 3 спални, 2 бани и килер. Намираме се на много спокойно място с голяма лична неприкосновеност. Начинът, по който улицата завива, осигурява отлична защита на личния живот, тъй като когато излизаме от къщи, няма съседни къщи точно отпред. Аз и Ем сме заедно от известно време. Той е много защитен и работи усилено, за да ни осигури. Преди месец, през октомври, той беше в Лас Вегас за ергенско парти, а аз бях сама от четвъртък до понеделник. В петък след работа, няколко приятелки дойдоха у дома ми за вечер на вино. В някакъв момент, докато гледахме филми на ужасите в хола, почукаха на вратата. Всички ние замълчахме и се погледнахме с еднакви изрази на лицата. Звънецът на вратата, звънял късно през нощта, докато гледахме филм на ужасите, изглеждаше почти сюрреалистичен. Отидох на пръсти, за да видя кой е на терасата, но не можех да видя нищо през прозореца. Накрая реших да отворя вратата малко, за да видя кой е. Нямаше никой на входа, нито дори следа от някого наоколо.
Приятелките ми и аз, вероятно помислихме, че всичко е шега или че е станала грешка. Ситуацията стана малко пострашна заради филма, който гледахме, така че решихме да я игнорираме. На следващата вечер, в събота, когато бях сама у дома, започнах да се чувствам малко притеснена. Всичко, което се случи през уикенда, не ми излизаше от ума. Беше в Лас Вегас и въпреки, че живея в безопасен квартал, не можех да не се чувствам малко нервно, че съм сама. Къщата беше напълно тъмна, а тишината беше тежка. Уверих се, че всичките врати са затворени, а прозорците заключени, преди да легна да спя. Около 2 часа сутринта чух лек удар в едно от прозорците в трапезарията. Изпитах студени тръпки по гърба си. Опитвах се да не изпадам в паника, убеждавайки себе си, че просто си играе на умът с мен заради недоспиването. Реших бавно да стана и да проверя прозорците в трапезарията. Когато се озърнах, никой не беше навън. Казах си, че може да е било клон, раздвижван от вятъра или някое животно, и се върнах обратно в леглото, опитвайки се да се успокоя. Накрая, в понеделник, се върна и се почувствах много поспокойна. Разказах му за странните неща, които се случиха през уикенда, и той каза, че вероятно просто се стресира, като бях сама вкъщи. Въпреки че той го определяше като незначително, решихме да инсталираме система за сигурност вкъщи, просто за да имаме спокойствие. От тогава не сме имали други странни инциденти, но не мога да не проверя 2 пъти, за да видя дали всичко е добре заключено, преди да замине отново на път. Първоначалната лична неприкосновеност, която нашата улица предлагаше, изведнъж придобиваше малко смущаващи измерения в своите тъмни аспекти.